отношение на Локомотив София има ли нещо конкретно? Защото медиите се спрят да се по-усилно върши име. Имате ли договорка с ръководството? Конкретно не има предложение. Тога разбрахме се, като се прибера, веднага ще седна и да решим въпроса. А по-скоро да или по-скоро не? Ако се отнася само от вас? Няма значение това. Най-важно, като се срещнем, да решим въпроса. Работи ли се в България, по принцип? О, да се. Може и за предпочитане България. Доста стане. Какви е правилно?